Първо искам да изразя най-искрените съболезнования към близките на загиналите колеги от Бургас. Това са едни служители, които изпълниха професионално и достойно своя дълг. А днешната операция по метода на широкообхватния контрол е във връзка с разпоредените мерки на правителството за ограничаване на пътно-транспортния травматизъм, като идеята е на това място днес за определен период от време да проверим максимален брой автомобили. Основно проверките са ни насочени към установяване на водачи, които управляват след употреба на алкохол, наркотични вещества, без поставени предпазни колани и така техническата изправност на автомобилите и документално дали са изрядни. До момента сме установили 6 нарушения на закона за движение по пътищата. С цел по-голяма ефективност на проверките, те се извършват съвместно с служители на автомобилна администрация, които разполагат също с технически средства. Тревожна е статистиката. Въпреки зачестилите проверки, ежедневния и така и през нощта контрол, който извършваме, ежедневно на територията на област Кюстендил се установяват водачи, употребили алкохол или наркотични вещества и такива, които са без свидетелство за управление, неправоспособни, което е тревожно наистина. Това мога да споделя от опити, удвоиха се екипите. Въведе се така наречения линеен контрол, който се извършва по време на движение и се извеждат опасните и рискови водачи, най-вече нали, от автомагистралата и от първокласните пътища. Това действие е дисциплиниращо върху тези водачи и върху останалите участници в движението. Вижте, идеята е, основната идея и цел е една – да намалиме жертвите и ранените от пътно-транспортни произшествия. Тези мерки са предвидени в цялата страна. Пак ви казвам, удвоени са патрулите, дори в така празнични и почивни дни си излизат и допълнителни сили и средства. Разпоредени си ни да извършваме проверки на автобуси, товарни автомобили, микробуси за превоз на нелегални мигранти.